чакаме часовника да изтече. Аз ще кажа само, че благодарение на препоръките на журито реших малко да променя малко втората презентация. Започваш сега. Като реших да наблегна защо всъщност тия цветове са толкова важни. Първото нещо, което искам да ви кажа, че абсолютно всеки цвят може да влияе на вашето настроение. Ако стоите прекалено дълго в едно помещение с определен цвят, то задължително оказва влияние върху вашето настроение. Примерно, ако стоите в една червена зала около 1 час, ще почнете да се чувствате леко раздразнени. След 2 часа вече наистина ще почнете да се нервирате от най-древните неща. Второто нещо, което искам да кажа за цвета е, че той винаги изпълнява някаква функция, поне по отношение на това, което е направено от човек. Винаги цвета се обвързва към нещо първично, което използваме. Примерно, защо винаги бутоните за внезапен стоп е с червено? Защото веднага ще го видим. Защо тези, които са за старта, са с зелено? Защото ни оказват началото на някаква функция. Освен това, преди няколко години е направено едно проучване, че цвета оказва влияние върху възприемането на теглото. В смисъл, че 1 килограм боядисан в черна боя може да се възприеме като 1,5 килограма. А боядисан в бяло може да се възприеме като 700 грама. И това е доказано благодарение с опити с хора, в смисъл, че с тренировки. На колко пъти, колко се уморява човека. И случай това влияе точно на нашата психика. И сега се връщам към това, което исках да кажа. Първо, тая ябълка, за да мога да я направя да се вижда еднакво на телевизора и на разпечатания постер, това са два различни начина на създаване на нашия цвят. В първия случай създаваме цвета чрез светлината. В смисъл, че с 3 цвята, сложени един върху друг, се получава бялата светлина. Това е представянето на ябълката върху телевизора или върху дисплея. Докато, когато имаме случая с разпечатването, там вече участват повече цветове и лошото е, че при разпечатването имаме много по-малки възможности. И другото нещо, което е голям проблем, е връзката между тези двете. Затова имаме системи като Pantone и RAW, които могат да ни покажат едни точно определени цветове, които могат да се получат и на двете. И когато ги използваме, сме сигурни, че резултатът е един и същи. Затова Ферарито има собствен цвят и флага на Швейцария е с такива Pantone цветове. Благодаря.